3. Право на неприкосновеност на личността. Алинея 1. Всеки има право на физическа и психическа неприкосновеност. 2. В областта на медицината и на биологията трябва да бъдат зачитани по-специално: а. Свободното и информирано съгласие на заинтересованото лице при определени със закон условия и ред. б. Забрана на евгеничните практики, по-специално на тези, които имат за цел селекцията на хора. в. Забрана за превръщане на човешкото тяло и неговите части в източник на печалба. г. Забрана на репродуктивното клониране на човешки същества.